хора. И сега, както виждате, намерих 21 айран. Трудно беше. Доста. Имам ли някакво дърво? Или съм го оставил в чест? Не съм ходил в никаква мина. Някъде в някаква дупка паднах и едва се измъкнах и я загубих. Така че няма да мога да я покажа коя е. Да си отсечем някакво дърво. Това. Няма за какво да се говори отново. Даже трети епизод. Забравих да кажа здравейте. Нали? Да, здравейте, значи. Колко е? 7. Не знам дали ще стигне. Брадвата ми е почти изхабена. Какво правя? За мен сега е важен покрива да не ме вали поне. Добре. Това ще ми е сегашна временна къщичка. Или за спешни случаи. И свърши. Това забравих, че не трябваше да го слагам. И в третия епизод имаме 21 айрон, което е направо страхотно. Защо го слагам там? Лагва. Естествено. Леглата къде ще са? Така, ама другото. Като довърша тая част и него ще го сложа на тези двата блока. Нощ ли е било? Там има някаква пещера. Да отида и да я видя. За тая ви говорих. Не, това не е било. Значи съм ви говорил за друга. За какво скочих?
Той дъжд не свършва. И както гледаме от силния, защото има силен и малко и слаб. Преди малко легнах. Вау! Как? Десет дърво. Уф. Ще спра звука, защото ме дразни ужасно. Сега с лодка се прави така. Лопата ни трябва вече за лодка. Което е в някой смисъл тъпо. В смисъла, че ви трябва дърване яко. Защото с камена не става. С всякакво не става. Само с тая. И не знам, дъжда вали. Поне да е така. Добре. Не. Кога ще спре този дъжд? Даже там да няма облак. Не там. Там виждате кръга. И оттам вали. Поне къщичката ми е уютна. Ще трябва да отида за дърво. Това ще го взема да не ходя надалеч. Дъжда ме дразни ужасно. Няма за какво да се говори, разбира се. Го падналото. Не се е диспалнало. То дали беше от предния епизод? Не е било. Защото аз си спомням за епизода от днес. Втори. Чакай! Снимам! След малко ще позирам да ходя на вечеря. Не, да легна. Няма буря. Какво правя? Врата.
що ми дават. И уютната ми малка къща вече е готова. Този епизод май ще е малко по-къс. Съжалявам за това. И това ще бъде всичко за този епизод. Чао!